Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Ядрена енергетика и въглишни мощности. За цената на газа. Какво е бъдещето на проекта АЕЦ Белене? Имаме ли енергийна стратегия до 2030? Говорят експертите професор Атанас Тасев и Иван Хиновски. И още. Математическите модели на заразата. Какво сочат за развитието на пандемията от коронавирус у нас? В студиото професор Николай Витанов от БАН. И така, първият ни разговор е с енергийните експерти професор Атанас Тасев и Иван Хиновски, председател на Българския енергиен и минен форум. Здравейте, господа! Здравейте! Може ли да ни обясните, наистина ли оправдано и защо се изисква това увеличение на цената с 20%? При положение, че толкова широко беше прокламирано намалението на цената с 42% с задна дата. Какво стана? Ами вижте, стана това, че ако прилагахме старата формула на базата на нефтения индекс, то сега цената трябваше да бъде 32 лева за мегават час, а в момента е 22 лева и 26 стотинки. Това става. Така че това е един голям резултат от съвместните действия на българските експерти и, разбира се, Европейската комисия, която реално подписа извън съдебно споразумение с Газпром. Това е уникален случай, в резултат на което се премина към нова формула, към по-либерални условия за доставка на газ и като цяло се получи така, че цената, по която ние получаваме газ от единствения доставчик в момента, с малки изключения, разбира се, правим слабо операции, е значително по-ниска, отколкото ако бяхме запазили старата ситуация. Ама какво ни казвате сега, че можеше и да е много по-лошо ли? Естествено, точно това казваме. Това е напълно естествен процес, като се направи преглед на цикличността на цените на западния пазар на газ, дори на големите енергийни доставчици в Западна Европа, се вижда, че цената на газа, като всяко едно гориво, което е зависимо от климата и от отделните периоди годишни, циклира. То е скъпо, когато е търсено и има голямо потребление, есен, зима и ефтино пролет, лято. Ние се радвахме, ръкопляскахме и танцувахме около огъня ритуално април, когато естественият ход на газа беше паднал. Същите радости ще изпитаме следващата година през април и май. Въпросът е, че трябва да знаем, че тези периоди на цикличност следват и периоди на поскъпване. И ние ще имаме още по-голямо поскъпване. Тие 20% са само уводната част. Есента, зимата ще бъдат дори повече от 20. Още ни чакат. Да, да. И повече от 20 прогнозирате. И повече от 20. Значи, това... вижте, всъщност разликата между едното и другото е, че първия профил е по-висок, а втория профил е по-нисък, независимо от цикличността. Тоест при новата цикличност ние ще имаме по-ниски нива, отколкото ако бяхме по старата формула. Това същите онези 20% увеличение ли са, които преди това 2-3 месеца вбесиха премиера и каза, че иска смяна в КЕВР? Няколко седмици, мисля, че беше. Това за септември месец цената. Сега говорим за октомври месец за цената. Между другото, аз веднага реагирах, че всъщност тук няма нарушение на закона. Реално регулаторът... Да, това каза и енергийният министр, че всъщност е оправдан. Значи, вижте, поне се намира в условия на коронавирус. Държавата като собственик на Булгаргаз е в правото си да се разпорежда с него извън пазарните правила. Реално беше оттеглено искането на Булгаргаз пред регулатора, поради което регулатора изцяло действаше в закона. Ако беше предоставено искането на Булгаргаз, регулатора, независимо от който и да било, ще се произнесе в полза на повишаване на цената. Това беше недоразумение. Значи, министър-председателят не е разбрал същността на новият регулаторен механизъм. От 1 юли... Когато реагира, когато преди 2-3 месеца. Пак стана над 20%. Значи, трябва да свикнем с идеята, че ние помесечно ще имаме различни цени. Ще се повишават и ще спадат. Когато КЕВР извади цената от 1 юли, тя беше тази, че ще има поскъпване. Неговата реакция беше как може, когато ние свалихме цената на газа. Просто на него не му беше обяснено, че след тези периоди на спад в цените ще има периоди на повишаване на цените. И КЕВР напълно правилно подходи. Добре, хубаво. Обаче, първо е цената на газа, после идва цената на парното, после на топлата вода. Значи, какво да чакаме? Цената на парното е определена от регулатора по нов механизъм. По силата на този подписан договор с Газпром,
цената трябва по месечна, на месечна база да се променя. Което би означавало, че по месечно трябва да се променя цената на тока, който е в преференциален режим, и цената на парното. Регулаторната комисия обаче предприе друг метод. Имаме анюитетна цена. Тя е постоянна за целия период на годината. Веднъж годишно се определя. От 1 юли текущата до 1 юли следващата година. И тази цена като цяло е по-малка с 14%, по-ниски, извинете, 14%, отколкото ако беше останала старата формула. Това е естествено, тъй като структурата на нашите топлофикации изисква плащанията да бъдат на база и изравнителни сметки, чистите сметки. Ние не може всеки месец. Вие... топлините счетоводители не е възможно. Вие на парно ли сте, господин? Аз съм на парно. На парно. Сега, знам, че на експерти от вашия ранг да попитам, вие оправяте ли се с сметките, като ги видите. Може би въпросът не е особено удачен, но въпреки всичко. Вижте какъв хаос става в момента. Ние казахме, извинявай, Наско, ние още когато излезна тази бурна радост, че падат цените, има връщане на пари, ние имахме, има декларации от наша страна, в медиите разпространена, че връщането на пари ще доведе до пълен хаос. Не само това, до вопиюща несправедливост спрямо много други потребители, които трябва да получат обратно пари. Съм сигурна, че знаете за случаи, в които се очакват някакво преизчисляване, съответно се чака някакво намаление, уж ще има намаление, в един момент се окаже, че трябва пак да дадеш стотина леви отгоре. А много хора получават обратно по 20 стотинки. Аз внимателно се запознах. Първо, няма връщане. Се преизчислява за следващите периоди, но което е най-важно. Тук явно, както казват нали, старите хора, че пътя към ада е послан само с добри намерения, в стремежа всичко да е подробно, се доведе до това, че хората се объркаха. За мен трябваше да пише на първата страница. Вие имате да доплащате 200 лева, примерно. А на първата страница пише, вие дължите 1500 лева и до еди кой си период трябва да ги вземете. Аз видях фактурата, която е объркващо. Като обърнете следващата страница, се вижда, че всъщност вие тя трябва... по принцип е неразбираема. Нека да си го кажем. Сега съвсем. Аз съм абсолютно съгласен, че е сложна, но искам да кажа, че няма нарушение на закон. Усещането, че нещо не е наред и че ни мамят, щом има нещо неясно, значи те там нещо се увърта. Но вижте, има нещо сбъркано, пак ви казвам. Разберете, това връщане го няма. От всичките страни, които получиха преоценка на разходи за газ, никоя страна не приложи нашия ретроактивен метод. Защото този хаос... за бъдещи периоди. Да, тези пари отиват. Но, не само това. Имайте предвид, че много хора, които трябва да получат обратно за надплатен газ, за производство на колбаси и вие като потребител на колбаси, и за хляб, за други работи, не получават нищо от това връщане. Получава само час от потребителите. Добре, хайде да ви помоля да изясним и един друг въпрос, извън този с газа и парното, АЕЦ Белене. Защото имаше няколко изказвания от последните дни, включително и на министър, които аз лично се обърках. Ще сторим ли АЕЦ Белене и къде ще я сторим, къде ще бъде, ако я сторим? Искам първо... Втора атомна, така да го кажа, нали? Да. Искам първо да изразя недоволство от вашият първи въпрос, който не е в тон с европейската политика в момента по енергии. Вие за какво ме критикувате сега? Атомна или въглища? Въобще двете видова мощности са в периферията на... Аз атомна и въглища още не съм ви попитала. Чакайте, сега ще ме разкритикувате, като ви попитам. Като говорим за 10 години напред, всъщност имам или идеи изобщо какво ще правим. Чакайте само да уточним. Втора атомна, ще я строим ли? Да. Значи, вижте, аз... Сигурно. Абсолютно сигурно. Не е казано къде. Не е казано къде, но в стратегията... Как не е казано къде? Не е казано. Не е казано къде, но аз проверих. Няма никаква промяна в решението на парламента да се строи втора атомна на площадката на Белене. Няма промяна. Няма къде никаква тръгна промяна. Всичко това? Не, никаква. Ами това е случайна интерпретация на изказване на министър Петкова. Тоест неразбрана, правилно неразбрана. Значи, да. Ще се строи втора атомна и няма промяна към момента, до тя ще е на площадката на Белене. Няма никаква промяна. Очаква се само да се появат инвеститорите след коронавируса, да се запознаят в информационната стая с материалите и да дадат окончателно въздушки. Професор, инвеститори ли са или доставчици на оборудване? Значи, вижте, и едното и другото. Доставчика на оборудване ви дава стоков кредит, който е 10 годишен период. Така че той не е стратегически инвеститор в този смисъл, но той е съинвеститор на процеса. Той няма да получи акции. Вижте, значи, аз мисля, че крайно време в медиите да се сложи точка на този тотално блокиран проект. Това, че ще се строи втора атомна, може би да. Но първо да се реши огромния въпрос с това как Белене ще събори Бехинек и ще причини огромна криза в нашата енергетика. Ние в момента правим един анализ, който е кръстен.
Очакват ни две кошмарни години в енергетиката. И знаете ли с какво са свързани те? С какво? С това, че ако по някаква причина Белене се блокира, той вече е блокиран, тъй като всички разрешения са изтекли, взимането на нови разрешения минават през редица други условия, нови директиви, които България няма кой да ги подготви. За какво, бе, за проектиране. Тоест, имате предвидишките лицензии са изтекли, не. Така ли? Разрешението, вижте, площадката има лиценз. Обаче, разрешението за проектиране, което следва първо след площадката, е изтекло отдавна. В дълги години след това, НЕК си е влагал пари за различни дейности при изтекло разрешение за строителство. И това е в момента последната забележка на комисията. Вижте, разрешение за строителство е едно, не строителство, разрешение за проектиране е друго. В момента проекта, който е 176 000 страници, се намира в Агенцията за ядрено регулиране. И всъщност се чака процедура, за да може той да подпише окончателно лиценз, за да тръгнат всички процедури от тук нататък. Да, Какво тогава предоставяме на инвеститорите? Строителното разрешение е изтекло, защото са минали 5-годишния период. Не само това. Но всъщност в момента новият собственик, който ще се появи, той ползва правото от предишните разрешения, които са дадени от Агенция за ядрено регулиране. Единствено Европейската комисия се произнася, ако има промяна в инвестиционната съставляваща, тя ще има, защото ще има нов собственик. Но що се касае до техническото решение, в него няма никакви изменения. В момента, когато настъпят изменения... А в бюджета на проекта? Моля? А в бюджета на проекта? За сега няма никакви изменения. Ето, чудете, господин Хинов. Да. Абсурд, разбирате, аз се чуда нашия колега, който се занимава с финансови анализи. Как може да говори за един проект, който е блокиран от комисията? Защото казват, трябва нова нотификация. Това знаете какво значи? Това не е вярно, аз затова съм взел документите. Значи прави се не нова нотификация, а се прави нотификация за измененията, които евентуално ще настъпят. В момента няма никакви изменения. Аз затова нося, ако трябва да занимаваме аудиторията, тук съм извадил от архивите, по член 40, 41, 42 и 43 се правят предложения само за тези изменения. Значи това е действащо нотификация. При действащ проект. Аз си мисля, господин Хиновски, че сме минали този етап, в който спряхме с спора, трябва ли ни и не ни ли трябва втора атомна, но вие като че ли го повдигате и в момента. Да, аз ви казвам, че проекта Белене е блокиран тотално. Разберете, аз значи, от 2003 година, забележете, аз имам документи. Казвам, че организацията на този проект е толкова сбъркана, че той никой не да се случи. Какво да правим сега? Значи, Европейската комисия иска зелена икономика. Трябва да решаваме съдбата на въглищните централи. Е, какво да правим сега? И да не строим и тази втора атомна. Как да се излезе от това положение? Вижте, всички страни в момента усилено, значи, безспорно, че трябва да се строят един или два блока. Ядрени, да. Но те няма да бъдат в Белене. Защото Белене е блокиран не заради друго, защото в момента трябва да се почва от нула. Е, това просто не е истина. Това, което казва господин Хиновски. Прочетете в закона за безопасност за ядрената енергия. Ами точно го нося, господин Хиновски. Сега няма да отваряме тук факултет за обучение. Аз съм взел най-авторитетните документи и мога това да го докажа. Значи няма никакъв проблем до този момент. Просто трябва да изчакаме да дойдат инвеститорите след коронавируса и тогава ще дойде часа наистина. И всички наши спорове, които ние правим в момента пред телевизията, тоест, ще бъдат и тези срокове, стойност, които бяха свързани с инвеститорите, които си беше поставил правителството и те не са спазени. Те се отлагат. Единственият проект реализуем. Ние сме казали многократно и на форума, и на семинари. Единственият реализуем нов ядрен проект е вид корпоративен и той може да бъде организиран на площадката на АЕЦ Козлодуй и от АЕЦ Козлодуй. Това е единствената дружество с висок кредитен рейтинг, което би могло да привлече авторитетен инвеститор да организира проекта. Нека да кажем и нещо, защото вървим към финал. На няколко пъти подехме тази тема за следващите 10 години перспективата пред българската енергетика. Аби вижте, записано е, отразено е вече влиянието на коронавируса в сценариите, които са разработени, защото стратегически документ е важен. Той няма голяма степен на детайлност, но там са разработени сценарии и е записано появата на първи нов ядрен блок 35-та година, това е приоритет. 40-та година, естествено. Така... Но вижте, има големи проблеми.
виждате, става засушаване. Значи ние трябва да изградим станции за обесоляване на водата. Видяхте кмета на Бургас какво каза. И това е трайна тенденция. Аз започвам вече да вярвам в пророчествата на Ванга. Освен това, започва водородната революция в енергетиката. И между другото, ние нямаме инфраструктура, но инфраструктурата, която може да поеме водорода, това е съществуваща газопреносна система. Аз присъствах на газов конгрес, в който чехи, французи и немци използват това за балансиране на енергийната система, която има повече ток, пускат електролизаторите и вкарват в газопреносната система. Това е идеалният изравнител на ядрена централа. Ние трябва да направим ефективно земеделие, трябва да имаме напояване, вода все по-малко има. Така че ще ни трябва страшно много добре, енергия. Добре, виждате ли такава стратегия и такава мисъл в управляващите за следващите 10 години? Записана и водородната стратегия е записана. Всичко трябва да се чете внимателно. Този документ, който е пред обсъждане, обаче не е прият още. Господин Хиновски, какъв финал? Аз мога да ви кажа, че няма да има никаква криза в следващите 30 години, защото това, което се базира Европа и другите страни от Източна Европа, да, балансират с ядрени мощности. Финал. Ние в рамките на 5 години можем да изградим заместващи мощности от зелено производство, ВЕИ-та, които да заместят излизащите въглищни централи. Разговор. Без проблем. Това правят всички други страни в Източна Европа. Точка на разговора ни днес, но темата с продължение. Благодаря ви, господа, че бяхте наши гости. Останете с нас. Ето какво следва. Математическите модели на заразата. Какво сочат за развитието на пандемията от коронавирус у нас? В студиото професор Николай Витанов от БАН. И така, професор Николай Витанов, учен от БАН. Математикът на Националния оперативен щаб. Липсват ли ви изявите на нощ? На мен не. Имаме ли нужда от това говорене, като виждате как се... Една тайна. Когато бяхме при господин министър, председателя на БАН, той каза ми и вие трябва да се появявате един път седмично на тези брифинги, да давате информация. Аз си направих оглушики. Бяхте толкова гледани тогава. В интерес на истината, има ли нужда отново от някаква промяна в подхода? Смятате ли, че трябва да са малко по-строги мерките, че трябва отново да ни се напомня, непрекъснато да ни се говори, по някакъв начин да се върне? Ако не всеки път, всеки ден, но има ли нужда от затягане още на мерките? Според мен за сега няма. Така ли? Преди един месец, когато давах прогнозите за септември месец, вие вероятно не сте забелязали, но аз се обърнах към по-добрата половина на българското население, т.е. дамите им казах: уважаеми дами, контролирайте подопечните мъже и дечурлига, за да се случи най-добрия вариант. А най-добрия вариант беше 20 000 случая в края на септември. Още ги нямаме. Ние ги нямаме, ще ги стигнем и малко ще ги надминем. Просто, че няма случай лошия вариант. Така че... Аз това исках да ви питам, защото вие не веднъж сте казвал, че винаги една криза има три добър, лош и вероятен вариант за развитие. Кое ни очаква, наблюдавайки до тук? Впрочем, не ви лъская, но това, което сте казал до сега, пресметнал вашите модели, това и става. Това виждаме. Така че разчитаме сега да ни кажете какво чакаме есента. Това, което ще се случи, аз го казах, благодарение на усилията на по-добрата половина на българския народ, ние се движим в момента по най-добрия вариант. Значи, очаква се да стигнем 20 000, да ги прехвърлим, да тръгнем към 21 000 и там ще видим на края на месеца къде ще стигнем. Големите страхове бяха свързани с началото на присъствената учебна година. Виждаме първи случай, броим ги вече в новинарските емисии. Вие притеснени ли сте? Не ми личи да съм притеснен. Нали? Не, усмихнат сте на много сериозна тема, която малко ме надеждава да ви кажа. Темата, тя наистина е сериозна, но гледайте, ние сега сме в това, което ние математиката му наричаме, определени началните условия. Тоест появяват се, както казвате вече, първите ученици, които са заразени, но те са заразени не защото са били в училище, а преди това. Значи някъде до към празника, до към 22-3 септември, ще е определени началните условия. Ние ще видим просто колко ученици са и учители са били заразени преди да почне учебната година. И след това вече ще видим какво е положението, когато са тръгнали на училище. Има ли изготвен вече някакъв алгоритъм? Вероятно има, но ние така или не сме го разбрали публиката. При какви условия, колко случаи трябва да има, за да помислите отново дали
трябва да бъде присъствена и дали да не мине пак на онлайн обучението. Има ли такъв алгоритъм изготвен вече? Такъв алгоритъм има, но за него питайте сега. Аз не искам да отнемам правото на отговор на компетентните хора. Те са господата Кантарджиев и Кунчев. Добре, каква е критичната маса тогава, според вас, при която трябва да се помисли отново за онлайн обучение? Това е много мъдър въпрос. Според мен е какво е. Значи аз бих могъл да ви кажа според мен какво вас е. Но това нека да кажа нещо. Сега моята роля е на разузнавача. На по-възрастни зрители да кажа. Аз съм нещо като Щирлиц. Само, че решенията ги взимат генералите. И ето сега какво казва Штирлиц. На по-младите като Джеймс Бонд, какво да кажем? Еми, не знам. Добре. За по-младите като Джеймс Бонд, решенията ги взима кралицата. Добре. И шефовете давайте в Лондон. Сега разузнавач. Значи, според мен нещата седят така. Трябва да има някакво количество ученици, които да са заразени. Какво, някакво количество училища, сега ще ви го кажа, които са затворени, за да седне съответната комисия да преосмисли тия текущи мерки, които са наложени. Значи, количествата са следните. 7000 заразени ученици или 25 затворени училища. Ето ви числа. Значи започваме от тук нататък да броим заразените ученици. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Като станат 7000 тези случаи, съответно Министерство на образованието, науката и здравеопазването според Щирлиц или според Джеймс Бонд или там както, те трябва да се съберете да видят тези мерки не трябва ли да се преосмисля, защото 7000 вече е голямо число. Или когато затворените училища станат 1, 2, 3, стигнат 25, тогава по същия начин трябва да се събере съответната комисия и да вземе решение какво да прави нататък. Сега, подчертавам, тези числа не са числата, при които трябва да се извърши карантина на цялата система, т.е. преминаване към дистанционно обучение. Т.е. тогава трябва да се помисли. Тогава да трябва да седнат компетентните хора и да помислят как ще се продължава от там нататък. Тоест, това, което ни казвате, да разбирам, че сте тези, които по-скоро са били за присъствената учебна година и нямате притеснения в това отношение. Аз притеснения за присъствената учебна година нямам, ако се спазват мерките. Сега вижте къде са ми на мен притесненията. Къде? Ами притесненията ми, че мерките сега, както във всяко начало, българите ние стартираме добре. Спазваме, дезинфекцираме. След месец някъде може да се получи охлабване. Виждате ли такова охлабване в последните месеци, впрочем, от началото на кризата към момента? По-слабо дисциплинирани ли сме или не? Опитам се да разбера дали възприемаме според вас вече тези данни за заразата като едно фонова новина. Не, не, фонова новина в никакъв случай не е. И това се показва от факта, че ние се движиме по добрия вариант за сега. Това означава, че повече хора, въпреки че може някой от тях да не декларират, че спазват мерките, но ги спазват. Ако не ги спазваха, щеше да има по-голямо разпространение да на тази зараза. Да се измерим с другите страни. Как вървим според вас? Защото виждаме какво става във Франция. Видяхме в Израел какво направиха сега. В пик да очакваме ли, като виждаме какво става около нас? Значи, ние вървим, първо да кажа, вървим много добре. Август месец беше използван, благодарение на усилията. Има една система, която работи тихичко, но контролира хаоса, както казвам. И епидемията се посви. Т.е. стартовата ни позиция за есента, както виждате, е добра. Няма такива неща, като в Израел, например, които са горе-долу. Е, малко повече население, но да. Случаите са 5000 на ден. Няма 5000 случаи на ден тук. Сега, какво ни чака от тук нататък? Ами, няма как да ни се размине. Кое? Втората вълна. Когато една вълна се дигне някъде в Европа, тя ще дойде и до нас. Кога смятате, че ще дойде до нас? Това е много хубав въпрос. Критичният месец, според мен, ще бъде ноември. Ноември? Защо ноември тогава? Месец. Ами защото все още септември той свършва, епидемията все още не се, как се казвам, разширила достатъчно. Октомври месец е един такъв преходен месец, в който ще имаме известно увеличаване и вече ноември месец ще имаме благоприятни условия за вируса. Т.е. по-ше е влажно. И за другите вируси също. За другите есените вируси ще добре, дойде вълната. Добре, господин разузнавач на картината на коронавирус. У нас последно изречение към нашите зрители. Съвет, каквото искате, винаги, едно изречение. Аз винаги казвам следното нещо. Не се предсаквайте вируса. Уважаеми дами, нещата са в ваши ръце от тук нататък. Гледайте си подопечните както до сега и ще реализираме с вас добрия вариант. Професор Николай Витанов, учен в БАН, човек, който владее математиката и вируса. Хайде така да кажем. Благодаря ви много за тези думи, за това, че бяхте наш гост. Така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18.